Какво става, байкър? Ще караме на ТТВ. Може да видим Влади, нали така? Да. Краси, Кришо. Крис, Никола, Емо. Отиваме да видим другите булси. Щупих! Може да видим Крис. Къде бяха чичо ми Светло? Светло! Кажи здравей на камерата, Светло! Hello! Кой е там? За YouTube. Ще. Уау! Къде ще караме? Ще карам яко. Никакви падания, навсякъде. Вау, газ! И се виждаме, забарахме най-гризния. Да, малки. И се виждаме. Утре тренировки, направихме трак-лок, ще е мега мокро. Добре, направихме рън-лок. Дали си носи с шуар? Трак-рън. Не знам, Може да видим и Сашко байкъра. Здравейте на всички зрители. Вече пенсиониран. Наблюдаваме 5 мъже в една стая. Вече Не знам пенсиониран дали байкър. сте оплоди някой шести, нали? И така виждаме се утре. Това малко второ пускане, защото забравих да пусна на първото камерата и чак долу се усетих. Малко за фотографите тук. Излязах. Готов съм. Маля, абсолютно нищо не виждам вече от очилата, брат. Не виждам. Не знам GoPro дали вижда нещо. Ама аз виждам по-малко от GoPro. Маля, то вече не мога да се върти, бе, брат. Ох, колко приятно го усетих. Оп. Мале! Мале, как хлъзга вече всичко, брат. Мале, то буквално хлъзга абсолютно всичко. Насърах се в путката току-що. Момчета, правим тренировки и звънят на Светло. Звънят на Светло му вика, че къща е изгоряла. В момента се изнасяме и там. Всичко е изгоряло до основи. Квалифицирахме се. Сега другите отидат към София, ние оставаме в ТТВ в хотел сме се купили. Всичко е до основи, ще добавя може би клипове, не обещам. И се виждаме утре на тренировки и финали.
Краш шок светиш при Принглс, извиняй. Краш шок светиш при Принглс. Добре сме, да. Гледай. Малко... Гледай, то са изчупили лампи. Вземи фюзите. Има ли някакви? То тук не вижда. Гледай. Гледай. Всичко, бе. Да. Явно. Забравих да пусна GoPro-то. Това е първо пускане. Все още. В началото е много мокро. И е много гадно. Се надяваме, че на... сега горе-долу е добре. Освен финала. Старта да има. Пак се получи нещо. Влеме там в кото. Мале сега е много по-хубавата. Фу, майка ти деба! Как ще ми влее? Той ще там кал, бе. Нямам линия да цепа из колата. Давай! Не въртиш! Една 9,90!